Молитва тут без вопиє, дав на всяку праздничну християнську събитие і полнота і тържественост. Предстои да се насладим на ангелогласните песнопения на хор Свети Наум с диригент доктор Андрей Касаров. Заповядайте. Ще чуете покаяние и основание, трубата на светил ангелски глас първи, обширен и изключен на бедра. В полско си, стихиран на Господи Господ от службата на светил ангелски глас първи. Спасил пет и сладогласен и уст на светил ангелски глас четвърти. Бедето си. Ангелско мъжитио, контакт на светил ангелски глас осъм. Песнопенията са част от ръкописи от Рилския манастир. Oh.
Thank you.